Коха! Мога да кажа, даже най-чакаво Да кажа. Какво снимаш? Ей, чека, как го затрупал урагана? Майка ще ба, сега ако ще стете, вижте кой мръсно. Урагана Маргарита. Знаеш колко затрупа? Хайде, двете. Ние бутахме една кола. Чика, вярваш ли? Кажа да си така на кола. Чика, честно! Чика, честно, вярваш ли, че не сме? Чек Маргарита кара ми кайлата. Сигурно как сте сметнали колата. Глупости, аз не мога. Сигурно ние на гуфито колата бутнахме, нали? Глупости, чика, аз никога няма го направя. Само сега си гледам. Няма памет за какво да се направи. Сти, Тони. Аре, аз ще призная, един клон сложи. Един клон сложи. Баба, значи, само ние бяха три. Не е вярно, един сложи. Признай си. Глупости, само гледам. Ау, майко, как лъжи. Трябваше и уния да сложим.